Сега, пичо, отиваме да брандираме картонните кутии, които вие и аз харесахме. Дали ще са с бяло или с черно, това ще се реши от цената, но много ми се иска да са с бяло и сигурно дори да са по-скъпи. Те сигурно ще са по-скъпи, обаче ще искам да са с бяло, защото са много яки. Много по-добре стои с бялото. Айде, отиваме до моят приятел Дани от печатницата. Пристигнахме в печатницата, хора, хайде да правим кутиите. Здравейте! Дани, тука ли е? Ами излезна. А, изпуснал съм го. Да. Добре, здравей. Вече не те познах. Ей, аз се дегизирах. В принцип трябва да дойде. Да. Ама... Ей, аз му казах, че съм с... Е, тия кутии. Да. Той знае какво да прави с тях. Добре. Ще му ги продам. Да, и едни стикери трябва да взема с... Чълка шунда? А, стига пъти, бе. А, не, това не са моите. Не са ли твоите? Не, това не съм тейкъл и аз вече. Не си? Добре. Аз съм си... Отделно си вече. Отделна фирма съм си аз. Това беше... Риби, къде сте? Беше, да, търси рибките. Тейкъл и ваучерите. О, ма... А, е, ма тия са за Румъния, иначе можеш да се възползвам. На тейкъл и да си взема. Всичко е приготвено, само че не знаме къде са. Всичко, да. Супер, екстра. Той си има фактура за... Твичери вече имаме бокса. Това, което вие харесахте, това, което вие избрахте. Много добре се получи този естествения цвят. Наистина придава така една автентичност на кутията. Много по-добре, отколкото бялото. Бялото стоеше доста по-изкуствено. Сега да видим това парче хартия, как ще се превърне в кутия. Готово! Ето я и кутията. Някои от вас вече са я виждали, особено тези, които следят страницата ми в Facebook. Може да видите долу линк в коментарите, там нещата се случват по-бързо, защото видеото става доста по-бавно, отколкото закачиш снимка. Така че ви съветвам, ако не сте я харесали, да я харесате и да последвате Twitch Fishing страницата във Facebook. Някои вече се здобиха в първите кутии, особено в тях има доста изненади. Сега ще разберете какви изненади имаше в първите кутии, какви ще има, какви приманки ще има. Общо взето всички въпроси, които възникнаха по време на първите постове, сега ще се опитам да ви ги разясня, така че да няма скрито покрито. Някои от вас се интересуват какви приманки ще има вътре, други пък от вас искат да е изненада, някой имаше коментари, аз тук да знам, че вътре няма кисело мляко. Та, идеята на цялото нещо, както обясних миналия път, е кутията за 100 лева винаги да има приманки на стойност над 100 лева. Било то 101 лева, 102, 105, 110, но винаги над по-малки кутии ще има също, такива, които са за 50 лева. Другия въпрос, който един колега попита, който беше супер важен въпрос и му благодаря за което. В смисъл, аз ако продам 10 кутии на стойност 105 лева, всъщност ще съм на загуба с 50 лева и че едва ли не, че има нещо гнило. Няма нищо гнило, аз ползвам отстъпка, така че печелите и вие, печеля и аз. Общо взето ситуацията е win-win. Вие печелите бенефита, който е за вас е, че имате подбрани приманки, подбрани цветове, подбрани модели, плюс това, че получавате повече за парите, които давате и евентуално може да ви се паднат и от подаръците. Всичко, което е над 100 лева е подарък за вас, със сигурност ще бъде над 100 лева, на някой ще бъде 110, 115, ще има подаръци и изненади в някои от кутиите, така че няма да има, никога няма да има прецакани или минати. Ситуацията е win-win и двете страни печелят. Това ми беше първоначалната идея. А за по-любопитните, които все пак искат да знаят горе-долу какво има в кутиите или колко броя приманки, това всеки път ще е различно. Примерно сега ще ви покажа, има някъде към 6 штукарски кутии, които вътре в тях има едно и също. При следващите ще е различно. Общо взето в това комбо съм се опитал да покрия всичките водни слоеве от дъното до повърхността, така че ако вземете такъв бокс, така че да може да ловите щука във всеки слой. Крайната цена на цялото това нещо е 106 кинта. Сега това е на хартия, но да видим какво има вътре в кутията. И да стигнем до приманките и да видим една от селекциите, снощи ми хрумна една много яка идея, която пак искам да я направим заедно с вас. Да в кутиите да има късметчета, нещо от сорта на това. Жена ти ще те пуска повече за риба през 2020 година. Ако идеята ви кефи, напишете долу в коментарите рибарски късметчета, някакви късметчета свързани с рибарска тематика, било то шеговити, пожелания за трофей и други такива работи.
и от тези коментари ще избера победителите за giveaway. Какво ще има в giveaway, още няма да ви кажа, но тук в тези коментари, като напишете късмет, че това ви е билета за участие, от тук ще тегля, така че бъдете активни и пишете късметчета. Може да пишете колкото си искате късметчета. Добре, сега стигаме до примамките, хора. Ето ги Palautel силиконите. 5 на броя силикони за джик. Тези са да покривате дъното. Слагаме ви го в кутията. Пиш комбото с леката глава, плюс едно резервно тяло. Има го в различни цветове. При всяка кутия е различно. Ето го, ето е Fire Tiger. Този форплей на мен лично много ми работи. И е такъв изкрящ цвят, който провокира хищника и в мътна вода и се вижда направо свети. Много хубава примамка. Клатушка на морс. Попър пърса с титаниев кил в цвят на жаба. Много добра повърхност на примамка. Малко хора знаят, че този попър може като го твичнете и го вкарате под водата и обирате по-бързо, той върви като воблер. Играта му става като воблер, т.е. може да го водите е толкова под водната повърхност, което е уникално. Имате и плиткогазещ воблер, и попър. И кастинга му е много добър. ЦЦ-то, повечето от вас знаят, този воблер лови кефали, сомове и щуки. Силно вибрираща примамка, която лети адски надалеч и не се изисква почти никакви умения да се води. Просто мятате и въртите. Общо взето е на принципа на клатушката. Една от любимите ми направо ви чупи върха от игра. И за къде без мепса? Мепс трети номер, горе-долу универсален размер за малки и големи штуки. И това вече отива към графа подаръци. Това са фурокарбонови поводи, дълги са 1 метър, така че да не може да ви прегризе, както му прегриза на Мартил в клипа и му изяде розовия, а малко по-късно ще стане въпрос и за розовия Deadfold. И там ви очаква малка изненада, поне някой от вас. Това са 3 повода, които са дълги метър, просто няма каква штука да ви прегризе. Тоест има възможност да ги прегризе, тези мисля, че са 0,85. Някой киликанзър може и да ги прегризе. Тези ги слагаме в отделен пакет. Към отделния пакет е графа подарък, стикер подарък. Общо взето няма бокс без подарък, просто в някой ще е по-голям, в други по-малък. Но бонус със сигурност ще има, няма как да не сте на Делавер. Другото, което се докопах, е до 15 ето такива блесни. Се питате каква е тази блесна, какво по-точно и е специалното. Това е моска. Тази моска, която вече е спряна от производство, няма къде да се намери и хората я продават за безумни пари в нета поради простата причина, че няма откъде да се намери. Аз я слагам за 5 лева или като подарък. Някои от вас ще имат възможността да спечелят и тази моска, която е подарък отгоре. Други пък ще имат възможността да спечелят метър подарък и общо взето някой пък няма да спечелят подарък, но ще са 5-6-7 лева отгоре на това, което са поръчали. Съзето ще е доста интересно с тези кутии. Може би го мисля от преди 2-3 години. Много се кефих на Mystery Tackle Box и на тези кутии, които ги пускат в Америка. Но ето, штукарския бокс е готов. Няма да влизам в подробности за кефалската кутия, за морската кутия, за всички кутии, защото няма да ни стигне времето. Ето какво представлява бокса. Вътре с подаръци. И пътува за някой вече, който си го е поръчал. Та това е. Надявам се да ви е харесало. Много, много важно, не забравяйте отдолу да коментирате с късметче, защото това ви е ключа към giveaway. Това е Twitcher и не забравяйте да се абонирате за канала, споделете това видео. Ето тези дървета ще са вашите късметчета. Поне като съм пуснал брада като дърводелец, поне да се направя малко и на дърводелец. Хайде да правим късмети. Остана само да полираме тия неща, така че да може да се пише върху тях, защото с фрезата беше грубата работа. Я да видим. Перфектно. Гладко. Като лист хартия. Получават се идеално късмет.
Красота! Само държа да отбележа, че тия клони ги намерих след катера, не съм ги чупил. Така че си екобил, може да си ползвате за печката късметите след като си ги прочетете. Честно да ви кажа, ако трябваше аз да го правя сам, това ще ми отнеме 2 дни. Има си специални машини за шлайфане, фреза за рязане, ще го режа с ножовка, ще ми отиде цял ден. Обаче дедлане ще свърши работата за 5-10 минути, за разлика от мене. Даже си спомням, че преди в часовете по трудово имахме някакви такива спирографии, едно, друго, трето, пето. Работа с такива машини, сега батко няма такива неща. За късметите, нали знаете, че вие трябва да ги напишете долу и най-готините, най-острумните ще бъдат написани върху тези плочки. Клипа с Dead Line и повече за него може да видите тук горе. Имаме общ клип с него преди 3 години. Ако някой иска кутия, може да видите долу мейла, на който да поръчате. Напишете офис на еконт, вашите имена и телефони и ще ви изпратя, когато станат готови. Кутиите ще бъдат от 100 и от 50 лева, за 30 няма да има, защото просто не знам какво да сложа за 30 кинта. Ще е много малко, така че остава за 50 и за 100 лева. Пишете и каква кутия искате, дали е костурска, дали штукарска, така че да не се налага да пишеме втори път, защото се губи кореспонденцията и така много колеги не си получават кутиите, след като се налага да пишем по 2 пъти. Първите, които бяха преди Коледа, се купиха супер бързо и колегите останаха доволни. Поне за тези, които аз знам и ми писаха. Айде, чао и лека!